пътническо Peugeot Boxer имахме проблеми с водната печка. Печката е Webasto. Сега ще ви покажа управлението. Така. Ето управлението на печката. Запалваме я от това управление и печката започва да се чува. Вентилаторите въртят и в един момент, след около минута и нещо, печката изгасва. Помпата за гориво спира. Закачихме на диагностика с познат и излезе, че моторчето за антифриза, помпата за антифриза не работи. Така, това е печката. Ето печката. Тя се намира зад предна лява част на бронята. Също така сме махнали въздушния филтър за по-добър достъп. И фара. Всъщност фара нямаше нужда да го сваляме, но няма значение. Свалихме филтъра, за да можем да стигнем до кабелите. При направен тест най-долния кабел е за помпичката за антифриза. Извадихме го, подавахме директно 12 волта на този кабел и не чухме никаква реакция от самата помпа. Това допълнително доказа, че е за смяна. Поръчахме нова. Монтирахме я. Смея се лесно. Имаме един мъркуч тук и един мъркуч тук. Тази скоба също се сваля. Отгоре е с един винт. В нашия случай се скъса, се наложи да направим да разпробием на ново дупката, да сложим нов винт, а отдолу е на едно кръче, което се хваща на помпата, на печката, извинявайте. И така, сменихме я, запалихме печката, чухме, че работи, като я хванете се усеща, че започва да върти. И е хубаво, ето тук имате обезвъздушител, който е хубаво да го отворите, когато пуснете печката. Той е на изхода на вътрешния радиатор, който топли вътре купето. Развивате го, докато не започне да тече антифриз. Хубаво е да го съберете, да не се получава това нещо. Сега трябва да го подсушим. Докато не спре да вади въздух, така обезвъздушавате системата. И така, това беше проблема с нашата печка. В момента работи идеално.